Здравейте, видове, приятели, Битво 505, аз съм Леди Шоу и днес ще ви покажа първи епизод на рекламиране профили. Първият профил е най-важния, да се сгиб Алия. Това е клан. И си правят, повечето са ги виждат да правят закрифване с Дорт 2 и да мафия 2, Ретурдент 2. Различни епизоди на игри правят. По-заявка как се инсталираха такива неща. Тук как Къдър 2, епизод 10, епизод 1, Мафия 2 чаптър. Такива игри слагат, много са яки. Втория профил ще е от D-Box. То е да ви зареди бързия комп. Следващия профил е да... тук беше. Не. Ето ще ви покажа някой друг профил. Това е да става 98. Правя геймплея на игри. Ето това се клипвате само на Call of Duty. И са кради негови са. На Stalker правим шилайт. Battlefield Bad Company. Модерно вина 2, трила. Такива. Кътък Strikes or Skills, малко смях. Казвате му такива трейлър. Такива игри прави. Тоест, всички са негови. Само де трейлърите понякога са такива. За трейлърите или за това са крадени, ама това няма нищо. Това е хубаво, че спрей клипове. Следващия профил е на Митко. Сега профила. Той прави също, той занимава с геймплей епизоди на доста игри. Тук ли беше? Тук беше тук. Като го няма, значи е тук. Той ми е стар приятел. Ето го, намери го. Ето го, той е онлайн. Ето, той даже е участвал в член на XP Play. Искаше да стане човек на Epic Fail Productions. Знам какво става с него. Тук прави различни геймплейове, на двата трона, съцътпи на Minecraft, сериал сам, т.е. и аз те правя. Модерна война 2. Такива игри прави на Minecraft, някои капанчета. Като сложите текшън пак на Minecraft, може да кръща сърва квартал 2. Така. Следващия профил е на SKClan TV. Той ми е приятели, но сега не ми е времето да го търся. Аз. Сега той прави клипове на геймплей, те се превесиха в YouTube. Създателя май беше Рос, кой беше? Не знам, не се помням. Така. До 3. Различни от Дърт 2, ама приема заявки. Такива игри. Just replay episode
другия епизод, който ще другия, който ще рекламира потребител е Dublex. Прави Майнкрафт клипчета. Ето, вижте. Така, ето за Майнкрафт. Да, изглежда докато нося ръчия, сорта ще се. Черно време много е добре да си, така се вика. Дрифтам страбанта. Защото не играе ли тя. Такива игри прави, да ви харесва. Той и да правите много смотри. Ако искате да ви направя реклами от профила, аз ще преценя. Просто давайте реклами.